Така, все още сме 1 февруари 2024, след работа, в момента е 18 часа, 12 минути, Чешка република, 4 градуса, чаем как се правиш тук да се виждаме. Виждате ли ма? Ей, аз съм. Ей, тук ще се сложа в един ъгъл. Така, да ме гледате. Който иска, не? Обещаното видео за това как нашия Господ Исус Христос говореше с Марта и Мария, двете сестри, когато се случи трагичен момент. Значи вече сме обсъждали много пъти как той отговори на майка си, кога го ръчкаше за виното. Има хора, които не са съгласни с мене. Имам коментари от хора, вярващи, които са пратили видеотата, може видеотата или аудиотата на други вярващи, и у нези, нали, така са били сериозно, религиозно бетонирани, да се каже така. И тъй като аз говоря нестандартно, използвам така, нали, народни лафове, съответните хора казали, той тос не е вярващ. Сега, ако вие сте свикнали да ви се говори на строго религиозен теологичен език, има кой да ви говори. Аз говоря на нормалните хора, които искат да намерят истината и не се срамуват, когато някой им я каже. Ами даже им идва като мехлем, че някой го казва. Защото истината има едно такова свойство, което нашия Господ Исус Христос го казва. И ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Когато ние чуем истината и тя ни оцели в сърцата чрез Святия Дух, бъдем ожилени съответно, тя намества в нас много неща, стойности, работи, страхове, предразсъдъци, мотиви, и оттам нататък ние ставаме свободни. Когато чуеш истината от Божието Слово, тогава имаш шанс, привилегия, възможност да бъдеш свободен. Тоест да се подравниш със Словото, и това означава свобода. Свобода от страховете, свобода от предразсъдъците, свобода от неясните формулировки и безценни ценности, които ги имаш в главата си, които са натрупани откъде да е. Знаеш, че в човешкия ум празни места няма. Там не може да остане празно място, защото там има един вакуум, който е интереса към ценности, към духовни неща и както и да е. И каквото му дадеш, той това засмуква. Затова като дадем на умовете си Библията на интелигентно ниво, ума е, разбира информацията, но тя трябва да иди още по-надолу. Трябва да иди в сърцето, да слезе, т.е. в духа, защото това е духовно слово, не са само някакви изречения, написани на бяла хартия с черно мастило. И там, като се едини с вяра, и вярата също е духовна величина, има духовна стойност, тогава става тая промяна. Затова ние вярващите четем Библията. Не по буквата само, но трябва да е оживотворено това нещо в Святия Дух на Бога. Защото само буквата убива, духа оживотворява. Така че пращайте видеотата ми, на който смятате, че могат да бъдат полезни. А за тяхната реакция, благодаря ви за реакцията. Всеки има някаква реакция. Радвам се, че е имало реакция. Аз не искам да угаждам на хора. Казал, рекал, ма днеска ли, утре ли. Ако говориш, ще се изгубиш хората, дето слушат. Нищо няма да изгубя. Аз предварително съм се молил на Бога да достигне до хората, които сърцата им са подготвени лично от Него.
Па че има конфронтация с това, което казвам аз, колко конфронтация съм имал в живота си от това, което са ми казвали от Библията, но тогава Святия Дух е почвал да работи и му отнема там някакво определено време, като изкърти предразсъдците и ти уври кората глава и дебелия врат. Това го е писано всякъде в Библията. Корова врат ни с необрязано сърце, им каза първият мъченик на вярата Стефан. И видите, постъпвате със Святия Дух и т.н. Така че тук няма какво да се правим много духовни и т.н. Ние сме плътски, ти първо се учим на духовното. Бог това го знае, затова не търпи. Както един баща търпи децата си. Чака да пораснат. А той, че децата искат да покажат нещо пред бащата и някой път се изсилват, се пресилват. Това всички го знаем. Нали знаем го, които имаме деца, които имате деца, а пък ако се замислим, ще го видим и в моменти, когато ние сме били деца, как така сме се опитвали да се направим на можещи и знаещи пред бащите си, да повторим това, което сме чули от тях, пред другите. Бащите ни това са го толерирали, защо? Защото е добър път. Павел казва на Тимотей, прави както си видял от мене. Трябва да имаме примери в вярата, в живота, в работата, където и да е, просто да има някой човек опитен, от който да се учиш. Защото е по-лесно да бъдеш научен, да видиш, деца вика, ти държат ръцете, отколкото да го намериш по-трудния начин. Опит, грешка, отнема много време и много бръчки води, много нерви. Така, но има уроци, които се научават само поради този начин, само по този начин, поради нашите корави картуни. Така. За какво си говорихме? Да, ви обещах, че записвам всъщност за Марта и Мария по време на бедствие. Бедствието беше болестта и смъртта на техния любим брат Лазар, който беше възлюбен от самия Господ Исус Христос, защото той заплака. В Библията имаме черно на бяло написано, че Исус заплака, когато казаха: Господи, ела да ти покажем къде го положихме. Всъщност той им каза: покажете ми къде сте го положили, и той заплака. Но към неговото заплакване определено стартира на неговото заплакване, аз така го разбирам, аз така го чета, имаше голяма роля Мария. Не Марта, а Мария. Искам да... Отворил съм текста, това в момента е запис на екрана на моя телефон. Отворил съм Евангелието от Йоан 11 глава 1 стих, тук е историята. Няма да имам време да разгледам днеска и 12 глава, в която всъщност Марта укорява Господ Исус Христос, че сестра й се захласнала и ни помага в така шетането. Той също съм обещал да го направя. Дойде му времето по милостта на Бога. Така, ето ви, които гледате видеото, четете. И пише във втори стих, че Мария, чийто брат Лазар беше болен, беше тази, която помаза Господа с миро и избърса краката му с косата си. Значи, в случая, Мария имаме една Мария Магдалена, вероятно е тя. И тая Мария Магдалена всъщност е тъй наречената блудница или проститутка. Сега не искам да влизам в тълкование, но там, където жената влиза в къщата на някакъв бирник, богатаж, дето Исус е поканен и излива скъпото миро, явно е тая. На друго място пише, че са изгонили от нея 7 бяса, т.е. бесовете под демоничен контрол са принуждали да върши тези така сексуални грехове и неморалност. И на нея много е простено и много обича. Явно Марта не е чак толкова е простено и много обичала. Тук излиза, че по-духовно чувствителната в случая е Мария, но това не пречи на женската душевност да се притеснява, както на никой от нас не пречи ни на мъжката, ни на женската
душевност да се притеснява и на самия Исус Христос с неговата мъжка душевност, при все, че е Божият син, не забравяме, че той е и човешкият син, тъй наречения Богочовек, защото той има равенство с Бога, с баща си. Той е от истинния Бог, излизал. Така. Тъй, че и той заплака. Има и на други места чувства на Исус Христос. Има, изгледа ги с гняв поради закоравяването на сърцата им. Развълнува се в духа си, зарадва се, смути се в духа си. Има чувства, които ако искате да ги намерите в Библията и си поставите за цел, чувствата, които той изразяваше, не само думите, защото ние си думите гледаме да назубрим, а чувствата някакси ги забравяме. Чувствата, когато Библията се занимава с героя, че проявява някакво чувство, това е направено с цел ние, тъй по-простичките, по-тъпичките, дето се имаме за много умни, защото сме напреднали в технологиите, да разберем без съмнение, че тая има чувство. Защото някои от нещата не са описани с чувства и трябва да ги четеш между редовете, чрез мъдростта на Святия Дух или си измислиш някакви теории, които не са... които са художествена измислица, както някой път правят филмите. Ефтини трикове. Кинематография, какво да кажеш? Тъй. И казах, че когато Мария заплака, тогава той се развълнува и разрева. Значи аз, като го четах това, аз се подготвям. То какво подготвяне? Четеш го и се молиш пред Бога. Сега някои хора ходят, четат преводи, намират истинското значение на думите на гръцки, на разговорния гръцки, койни и т.н. Так, аз съм ги правил тия работи, но в случая ще караме по по-простата процедура, ще се доверим на преводачите от верен, които така съответно са го превели. Такъв по-ползван превод в момента. И направи ми впечатление, че първата, която изтича, беше Марта. По-бързата, по-чевръста. Ние тук още не я виждаме като по-чевръста. Тя изтича и каза на Господа две неща. Тоест имаха диалог. Тя му каза нещо, той отговори. После той я запита нещо, тя пак му отговори и т.н. После тя се върна и направи една женска тактика и каза на Мария, учителята вика, е тук може да си го четете. Аз го помня на Исус в момента, като карам, не мога гледам в телефона. Съответно. Ако беше дневно време, можеше. В момента е тъм, трябва да гледам пътя, да ми изкочи някаква савна. Да едем вечера сърнешки пред Джоли. Така. И тя каза на Мария, бържи бягай, че учителята вика, той нищо такова не е казал. Ето, отново имаме женска хитрост. И Мария фукна. Тоест Марта е по-инициативната, тя е явно по-възрастната сестра. По-така може да се каже мъжкараната, по-така обръгналата, нали, която е свикнала да командори, да тако. В случая и тактически работи да прави. Но и двете сестри казаха абсолютно същите изречения. Което ще рече, че всъщност те са си говорили и са го обсъждали преди това. За мен това е така. Като двама човека в рамките на някаква времела рамка отряза казват едно и също на същия човек, когато срещат, означава, че те са си говорили помежду си. Така. И какво се получава? Получава се, че той дава отговор според това душевно състояние и мотивация на тези хора. Сега ти като ми свечеш в задното огледало и направо всичко виждам. Пътя е широк, не изпреварваш. Добре. Тъй. И какво говорим? Да. По същия начин, когато имаме посещение от небето, в случая ще дам пример с Захария, свещеника така, бащата, бъдещия баща на Йоан Кръстител, мощният пророк. И
Мириам или Мария, Дева Мария, годиницата на Йосиф, те имаха също ангелско посещение от един и същ ангел и той им съобщи изненадващи неща и на двамата. На единия му каза, че жена му ще забремене и съответно ангела му се е надявал, че свещеника така е чел историята с Авраам и Сара, но свещеника е чел, тя е била валидна за Авраам и Сара, за неговата жена или съвета нямаше изгледи да стане. Той е абсолютно същия стил на действие на Бога. Тоест да няма съмнение, че той е станал по човешка сила или воля. Жената гай не плодна, стане на 70-80 години, гай няма яйцеклетки и менструация. Единствено Бог може да направи тази работа. Така, и тъй като своевременно Захария не повярва, беше наказан, порицан от ангела Гавриил, който накрая се представи, че с мен майтап не бива и ще млъкнеш, докато детето ми се роди. А тъй като своевременно Мария повярва, при все, че не знаеш как ще стане тази работа, тя беше чула, че мъж като спи с жена се забременя, ама тя като девица не ги разбира тия работи. Бе чувала съм, а как ще стане без мъж да познавам. Той каза, не се притеснявай, силата на Всевишния ще осени и това е святото, което се роди от тебе, се нарича Божия син. Тя каза, който си казал той да бъде, аз не ги разбирам тия работи. Да, квантова механика е изненадам. Обаче свещеника, който се очакваше, който е на възраст, на години и се очакваше да бъде и по-мъдър тюни, той реагира много по-непокорно, несвоевременно спрямо ангела по време на неговото съобщение. Той каза, жена ми, стара, аз не плъвам, как ще стане това? Тоест той изрази недоверие, докато Мириам изрази доверие. Тоест, който си казал, ще стане. И ангелските същества или божествените пратеници или самия Бог винаги отговарят според това как ние комуникираме и как ни отговаряме. Ако ние се държим добре, получаваме благословение. Се държим не толкова добре, може да получим порицание, а ако съвсем презираме и не вярваме на това, което ни се казва, може и да унимеем, има и по-тежки версии на съответно на нещата. Така. И Мария праща притеснена за брат си Лазар до Исус, защото чуя, че е наблизо, да му кажат бържи, че човека, който обичаш, този, когато обичаш, е тук е в трети стих, е болен. А той като чу, че е болен, остана още 3 дена на това място. Тоест 4 дена откакто Лазар беше умрял, когато той дойде, вече те му казаха от 4 дена е в гроба. Значи един ден да са го подготвили и 4 дена в гроба. С две думи той е бил на това място, на един ден път да речем, 3 дена се е забавил, после докъде до 4-5 дена са минали. Той като казва, покажите где сте го положили, те казаха, Господи, 4-ти ден е в гроба, имаме статистика и смърди. Той казва, не ти ли каза, я викал Марто, че повярваш, ще видиш Божията слава. Мисля ти камък. Така, той винаги не укорява. Той винаги се опитва, дори да укорява, той е само за кратко, той винаги се опитва после да даде надежда и да пренасочи, че временното ти неверие, временното ти разколебаване, защото той знае, че ние сме ограничени, гледаме с плътските си очи. По същия начин беше приказката му към бащата, дето каза, бе, сина ми зле страда, и тук е те го мъчи един демон. Твоите ученици може да го изгонят. Ако ти можеш нещо да направиш, ма като ги гледаме тия криса, може и ти да си капа. В учител той му вика, ако можеш, повярва. И той вика, вярвам, Господи, помогни на моето неверие. Вярвам, че можеш, ама не вярвам, че ще го направиш, ще успееш да го направиш. Вярвам, че щото съм чул за тебе, ама ми се струва, че няма да стане, защото и ученици си не можаха. Така. Повечето от знаменията и чудесата, които той вършеше, бяха невъзможни за науката да се обяснят и затова хората вярваха. И дори учени там да бяха, тук най-големите атеисти, при такива обстоятелства на чудеса, щеше им да се наложи да пренебрегнат
рационалния си ум, защото рационално обяснение за тези неща де-факто няма, и да повярват. Вярата винаги действа на сърдечно ниво. Науката действа на умствено, рационално ниво. Той, което е нерационално, което може да бъде чудо или невероятно, съответно е заборено в мистиката. Така. Но, както и да е, без много философии, в 5 стих пише: а Исус любеше Марта и сестра е и Лазар. Т.е. цялото семейство са любими. Обаче, прави много интересна тактика. И като чу, че бил болен, предстоя 2 дни на място, където се намираш. Т.е. 2 дни, точно е, те ще излезе 2 дни. 2 дни и каза, ще варим пак в Юдея, тя отчият, тя му викат, бе там табиха, той било, но и било. И след това каза: нашия приятел Лазар заспя. Т.е. имаме пророческо изявление и чувство, че той отдалеч вижда, че живота на Лазар свършва. Те викат, що ме заспал, значи това е според всички доктори, значи ще се оправи. Той вика, не, той умря. Той умря. Тоест, някой път Исус като казва, че той заспа, или те нататък, или Библията казва, че заспа и отиде при бащите си, има съм предвид, че тия хора ще бъдат събудени един ден, че тая състояние на смърт не е вечно. Ще имаме събуждане от пръста. И другото, теологията е, че за дадения момент е заспал, както момичето, което беше умряло, или сина на вдовицата от Найн. Т.е. че живота му го е напуснал, но все още някъде наблизо. Докато обаче при Лазар живота му го беше напуснал много яко. Включително с разложено тяло на смърти. Това означава на груб език, ще ви говоря, че от този човек, примерно, вземе най-чувствителната част, червата му, на нищо не става. Не може да се ползват. Те са надули коре и море. Мозъчните клетки, знаете, човек като умре или се удави или т.н. умират последни. Тоест има шанс. Затова казвам, че живота в него, в смисъл, ако сега е станало, там е риско, може все още човека да се събуди електрошок и тюнуи, или сърцето му там с електрошок и мускула да проработи и т.н. Това са докторски работи. И той говори за смъртта му, тя па мисля, че е почиване в сън, това е в 13 стих. Така. И той каза, не, той умря. Ясно му каза, умря. Тук имаме неразумното изявление на Тома, наречен Близнак. Той дед не вярва после при възкресението. Тома не верни. И като дойде Исус в 17 стих, намери, че той беше вече от 4 дни в гроба. Значи, 2 дена остава, после умира. И явно е на 2 дена от мястото, те излизат. А това място, локацията е Витания. Тя е па на 1 ден от Ерусалим. И там са дошли хора да я утешават, нали, Мария. Тоест, тук виждаме Божия план. Че ако той беше дошъл да го изцели без да умре, никой нямаше да го забележи. Ще го забележат местните. А тук бяха дошли големите глави. Главанаците, така, главатарите от Ерусалим. От София. София додаха от централния храм на София додаха. И той го направи пред тях. И мнозина повярваха. Той го направи пред тях. Така че Бог като прави нещо, аз съм ви казал преди, той винаги гледа да има максимален ефект. Геополитически ефект. Момент. Така. И отишават я, 19 стих. И Марта като чу, че видел Исус в 20 стих, отиде да го посрещна, Мария седеше вкъщи, т.е. тя погълната там плаче. Тогава Марта каза на Исус: Господи, ако ти беше тук, нямаше да умре брат ми. Ай сега вие, ако разбирате от филми, сценария или артисти, кажете ми тона, с който тя го е казала.
Баме за сигурно нива. Господи, кубежи ти няма с добре, брат. Сега аз не мога го направя, защото това е действително тежка мъка. Но според мен там е имало едно такова подсъзнателно обвинение. Мини, нали ти писахме имейл преди два дена. Ако беше дошъл, аз би го тълкувал това. Ако ти беше дошъл на време, той нямаше да умре. Сега вече смърди. Нямаш да умре, брат ми. Обаче тя не губи надежда, казва. Но и сега знае, че каквото да поискаш от Бога, Бог ще даде. Тоест, може ли го възкреси, защото тя знае, че той възкреся. Исус си казва, брат ти ще възкръсне. Тоест, кратко изречение. Така се говори с жена. Брат ти ще възкръсне. Той ни казва, ама виж сега, аз като ми казах ти, абе имах работа, ама наистина извинява, ма трябваше да дойда, ама аз не трябваше да ви причинявам такова сърдечно, нали, притеснение, много извинявай, Марто, и да, нали, то може ти логично, те дет сме свикнали да се оправдаваме. Той казва, брат ти ще възкръсне. Марта му каза, тя е теологично подкованата. Знае, че ще възкръсне във възкресението на последния ден. Тоест, вижте, той казва нещо и я вкарва в теологията и тя потвърждава. Тоест, той събужда в нея вяра. И тя казва, знам, че в последния ден ще възкръсне. И Исус продължава, аз съм възкресението и животът. Ете, това сега изречение не може да го каже нито един духовен учител по цялата земя. Ни Дънов, ни Мънов, ни Буда, ни... който е ни Мухамед. Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. Тоест, аз съм възкресението и живота, ако който и да вярва в мене, ако умре, живее. Е, сега е то мъртвия и тук ще стане. Той ги казва. И никой, който е жив и вярва в мен, няма да умре до века. И я пита, вярваш ли ти това? Ей, такъв въпрос да ти зададе самия Господ. Обаче тя кур раз. Тя му казва, да, Господи, аз вярвам, че ти си Христос, Божия син, който има да дойде на света. Има силна изповед тази жена. Много силна изповед. Изповедта е със същата сила. Интензивност и дълбочина, като на апостол Петър. Тя спокойно може да бъде апостолка Марта. Може и да е била, защото те го предружаваха. Някои жени, ама там мисля, че Марта е нямаше. Мария беше там. Трябва да погледнем, кои са го предружавали. Защото той каза, ти си сина на живия Бог. Виждате ли, когато той изпитва вярата й, той вика, вярваш ли, че ако вярваш в мене ти, че аз съм възкресението и живота, няма мре до века. Димек, аз имам власт на смъртта и на ада и на всичкото. Тя му казва, да, Господи, аз вярвам, че ти си Христос, ти си Месията, ти си помазаника, Хамашиях, Божият син, който има да дойде на света. И си тръгна. Няма друго действие. Като каза тя, тя отиде и тайно повика сестра си Мария, като каза, учителя е тук и те вика. Нищо такова няма. Тя като чу стана бързо и отиде при него. Т.е. бягаме. Исус още не беше дошъл в града, беше на място, където го посреща Марта. Т.е. имаме същото действие на същото място. Сцената, театъра се продължава втора сцена. Юдеите като бяха с нея вкъщи и отишаха, като видяха, че Мария стана бързо. Излезе, я последвах, като мислиха, че отива на гроба да плаче там. И те тръгват, нали, да успокоят, че ревът и плаче. И така Мария, като дойде там, където беше Исус, го видя, падна пред краката му и каза. Имаме промяна в действието. Тя го видя, падна пред краката му. Марта не падна пред краката му. И каза също. Господи, да беше ти тук, нямаше да умре, брат ми. Чай да видим какво е казала Марта. Каза така. Ей, избяга. Чай да спра малко. Явно имаме проблем с Библията. Тъй, еми, нещо натиснах и се включиха някакви препратки. Ако ти беше тук, нямаше да умре, брат ми. Ако, тук имаме условия, ако ти беше тук, ако ти беше дошъл на време, ни ти казахме. Другата обаче пада пред краката му, тук според мен няма осъждение в нейното. Тя казва, Господи, да беше ти тук, нямаше да умре, брат ми. Тоест, ти щеш да го излекува. Според мен тя не го виня. Да беше ти тук, няма го ако, няма го акото.
освен ако преводачи не са се го спестили, но ще кажем, че не са го спестили. Исус като е видя, че плаче, четем Евангелието от Йоан 11 глава 33 стих, и че юдеите, които дойдоха с нея, плачат, възнегодува в духа си и се смути. Възнегодува в духа си и се смути. Тук на другите преводи е, че се развълнува. Натъжи се. Се смути. И каза, къде го положихте? Казаха му, Господи Елай, виж, Исус се просълзи. Тогава идеите казаха, виж колко го е обичал. А някои от тях казаха, е сега почват религиозните философи. А не можеш ли той, който отвори очите на слепия, бе? Да направи така, че и този да не умре, бе. Почват вече акълите. Исус, негодувайки пак в себе си, два пъти използват негодувайки пак в себе си. Интересна дума. Негодувайки е силно чувство, отрицателно. На други места съм го чел, развълнувайки се, т.е. развълнуван. Дойде на гроба, беше пещера и на нея беше отърколен камък. Исус каза, махнете камъка. Кратка, ясна заповед. Марта, страта на умрелия, му каза, Господи, смърди вече, защото от 4 дни е мъртъв. Исус си каза, ето продължава диалога. Тук тя пак има неверие. Той каза, тя още казва, че той е Божия помазаник, който ще дойде на света, но съдържи се едно, той не е. Т.е. тя не вярва в неговата сила. Исус си каза, не ти ли казах, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? Тогава те махнаха камъка. Исус повдигна очи нагоре и каза, Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз знаех, че ти винаги ме слушаш, но казах това заради множеството, което стои наоколо, за да повярват, че ти си ме изпратил. Като каза това, извика със силен глас, Лазаре, излез навън! Той излезе, така леко подскачайки, с ръце и крака повити в саван, на лицето му вито скърпа, т.е. движил се малко по-пингвински. Исус им каза, разповийте го и оставете да се върви. Тогава много от юдеите, които бяха дошли при Мария, видяха това, което направи Исус, повярваха в него. Някои отидаха и издадаха на главните свещеници. Уния свикаха Синедриона, духовния съвет. Ко ще правим? Този човек извърши много знамения. Римляни ще дойдат и ще наистребят. И Каяфа пророкува, че той ще умре. По-добре един човек да умре за народ, колко загине целия народ. И от тогава се наговориха, съветвах как да го убият. И той почва да ни ходи явно между юдеите, което е поучение за нас, че когато срещу нас има заговор, да правим партизанска работа, да правим Че Гевара, да правим. И остана в пустинята с ученици, докато им отихнат страстите, наблюдава обаче, наближава юдейската пасха, т.е. нашия така Велик ден, който ние му казваме. И от провинцията се изкачиха в Ерусалим преди пасхата да се очистят, нали, религиозни ритуали. И те търсиха Исус, те нататък. И Лазар се бяха наговорили да го убият, защото той де-факто е човека, който свидетелства и върху когото беше знамен. Тоест, те, за да запазят криворазбраната си патриотизъм и духовно владичество, са готови да убият двама човека и въобще не ги интересува, че чрез Божията сила са го направили. И тук има, трябва да проверя само един стих, защото трябва да свършвам. Така, и така сестрите пратиха до него трети стих да му кажат, Господи, ето този, когато обичаш, е болен. Това е трети стих. Вижте коментара на Исус в четвърти стих. А Исус като чу, каза, тази болест не е смъртоносна, а е за Божията слава, за да се прослави Божия син чрез нея. Тоест, той е знаел, че го възкреси, защото беше казал, че е смъртоносна и за че нямаше да бъде възкресен. Де факто тя беше смъртоносна. Но това беше време на смърт. И възкресението стана в момента, когато религиозните глави и главатари бяха там, главнаците. За да има ефект върху тях. Ефекта бе, че някои повярваха, а други се наговориха да го убият. И в днешно време е така. Някои вярват, други се наговарят да убият от завист. Така, виждате реакцията на едната и на другата сестра. Значи тук Марта я виждаме в първия път и теологично подкована и
половин час след той излиза, че и тя не вярва в той, което е казала, че го казва със сърцето си, обаче то не е установено в нея. Няма основа, няма градеж. Исус винаги като им говориш, той се опитваше да помогне на слабата вяра да бъде съградена. Това прави с нас, и аз това се опитвам да прави с себе си и с останалите, с вас, с всички. Да фърля на основата някой друг камък, някой кереш, тухла, бетон, който има. Някой път фърляме дървета, некачествен материал, но тако е. Ще ни бъде изпитана работа, както казва Първо Петро. Кот трупати, ще бъде изпитан чрез огън, то и дето е нищожно, ще изгори. Но поне основата я имаме. Важно, че имаме. Света няма тази основа. Пак ще се спасим. А като не градиш с качествени материали, строежът ти няма да бъде качествен и може да падне в бурите на живота. Но това също може да бъде за поука. Така, тук той не укори. В следващата глава я укорява, когато стоят на трапезата. Ще разгледаме в... Това е всъщност седма част от Лазар. Какъв Лазар? Сара. Интригата между Сара, Авраам и Агар. Значи аз вече свърших с тях. Тук не съм говорил за тях. Значи това може да влезе към емоционалната интелигентност. Ще видя в кой плейлист ще го ръгна в последствие. А за Сара, Авраам и Агар може да продължим с Исак и Ребека и с Яков, Лия и Рахил. Аз там загаднах и за Йосиф с братята му. В Битие има много, много история, много поучителни неща. Ако имаме очи да ги видим и ако Бог така благоволи да ни откри да ги видим, защото все пак ние изследваме неговото слово, не да го зубрим, а да го разберем и да го живеем, да се подравним според него. Така, както казва Димитър Димитров, това е един човек, който го слушам, който е мисионер в Източните Родопи. Такъв български глагол не бях слушал, може би в Харман ли, да го ползват. Да се оставим да бъдем обочкани. Обочкани от Святия Дух в сърцето. Тоест, ободени или прободени или боцнати. Обочкани. Това ми звучи като някакво... Се едно някакво дете ще го оговаряш, дай да ти обочкаме пръщчето. Обочкане. Както е. Така, виждаме реакцията на двете сестри. Едната не се покланя, говори, казва, после се отвръща. Другата само пада, без ако, без условия да поставя. Реве и плаче горката и нищо повече не каза. Другата каза, обаче накрая се оказа, че не вярва в това, което е такова. Тоест виждаме, че Божието действие в Мария е било по-дълбоко. Тук имаме един новоповярвал човек, който има духовно откровение. Как пада в нозете на господаря, ни го пита, ни го такова, ни диалози, само реве, плаче от сърдечна мъка и успя него да го докосне по сърцето. Докато Мария ползваше логични аргументи, ако условия напред-назад. Не че е постъпила толкова лошо, това показва нейното ниво. При среща с Бога се личи нашето ниво на познание, на характер, на скрити мотиви, на интереси, на страхове, на такива работи и т.н. Той не много корява за тази работа. Той винаги се опитва да съгради на доброто в нас. Едно зрънце дай, той ще гледа на него да съгради. Тук е зрънце, там е зрънце, ще го напои, тухла, мухла и т.н. И после от този човек, от трепетликата Петър, Симон ще стане Симон, нали? Шимон ще стане Петър, ще стане камъка, на който камък съответно, защото е един от камъните, апостолите са като камъни и пророците от Стария Завет, апостолите от Новия са камъните, които се граждат на основата на църквата. Ни говорим за сграда, говорим за духовен храм, в който ние се граждаме като живи камъни в небесни места. Съответно той е един от камъните. И той е един от тези старци, които са в откровение с короните. Така. Мисля, че завърших достатъчно насърчително. Кротко и спокойно. Нека Бог ни благослови да достигнем до голяма дълбочина в Неговото слово.
И да гледаме и в другите, дори едно зрънце добро да има, една зрънце вяра. И да гледам, да съграждаме, да помагаме на Бога, да градим заедно с Него. Но някой път граденето, според, както каза пророкът, мисля, че беше Езекил, трябва да го проверя. Преди да съградиш, някой път се налага да разориш, да събориш, да изчистиш, да изкараш буклука, двете лиги буклуки, тогава да градиш. Защото новия живот и вярата не се градят на старите основи и с светските камъни. Гради се по Божия начин, чрез Святия Дух в името на Исус Христос. Нека бъдем благословени и Божията благодат да бъде с духа ни. Амин.